Днес гост-коментатор в нашото студио е професор Михаил Мирчев, с когото ще коментираме. Ще говорим за местните избори в София и за пародията, наречена Хикимян. Бойко Борисов, голям хитрец, изкара на сцената Антон Хикимян, за да се направи загубил, за да може през другата година просто да ги смачка в собствената си структура. Това беше моята хипотеза от вчера. Вчера обяснявах на моите студенти подобни неща. Това го казвате на вашите студенти. Да. Страна, че Бойко Борисов с кандидатурата на Хикимян подарява изборите на ППДБ, тъй като Хикимян няма почти никакъв шанс да се пребори. Да не го подценяваме Хикимян. Значи към него има много критики, много разочарование, много подценяване според мен, но той ще изглежда достатъчно прилично. Особено ако го сложат пред до Васил Терзиев. Нима Васил Терзиев, ако ги изправят на един екран в телевизора, ако правят дебат, ще звучи по-добре. Така че да не го подценяваме Хикимян. Той не може да спечели убедително. Той вероятно като проценти в край на краищата ще загуби, но да не го подценяваме като участие в самата кампания. И как да не го подценяваме, като той има нулева експертиза за кмет на София, докато Терзиев, колкото да не ми е симпатичен, все пак е въртял някакъв бизнес за милиарди. Вие наистина ли мислите, че Хикимян може да стои тежко на това място? Аз не съм го чул Хикимян, никой не го е чул да има публична позиция, политическа по какъвто и да е въпрос. Той е тип репортер, тип новинар. Той е този, който задава въпросите, други отговарят. Сега той си смени позицията и ще трябва той да отговаря на сложни въпроси. Но предполагам, че поне в рамките на кампанията, само 30 дена, ще има един екип, който ще му приготви достатъчно убедителни отговори. Така че да не го мислим. Той няма опит в политиката. Я да се върнем назад Цецка Цачева, преди да стане супер политик. Да. Имаше ли опит? Самата Йорданка Фандъкова имаше ли опит? По принцип, от 20 години насам на върха на българската политика и в столицата на ниво кметове, заместник кметове, непрекъснато се качват абсолютно неподготвени хора. През тази година за пореден път ще имаме удоволствието да направим това. Да качиме там някакви... Това обида към всички нас, към вас и към мене. Той казва и макар да издигна, ще бъде избрано. Сега той такова нещо не казва. Напротив, въртя сука, 6 кандидати. Кой от най-добрите да избереме супер най-добри от най-добрите, избраха Хикимян. И заложиха на второкачествен или третокачествен кандидат, какъвто е всъщност Хикимян. Добре, обаче сега ще ви пусна едно 40-секундно видео, уважаеми зрители. Христо Иванов преди парламентарните избори се кълне. При никакви обстоятелства Демократична България няма да позволи на ГЕРБ и на Движението за права и свободи дори да се доближат до кокола на властта и казва 3 пъти: никога да го видим. Нито глас за Пеевски. Става дума за българската държавност. Става дума за нашето бъдеще, за това как ще се развива България. Нито глас за Пеевски, за да можем ние след това в парламента да гарантираме, че ще има управление, което ще постави ГЕРБ и ДПС в карантина. Няма да има достъп на ДПС и на ГЕРБ до кокъла на властта. Че ще им бъде отказано това, което те смятат по право, първата брачна нощ със всяко управление. Нито глас за Пеевски. Това е въпрос на национално достоинство. Това е въпрос на патриотизъм. И така, както коментираме това видео, което в социалните мрежи и има невероятен брой гледания, стотици хиляди. Той има едно подобно видео, в което и Кирил Петков говори същото, и Асен Василев говори същото. Абсолютна безпринципност, господин Янчев, абсолютна безпринципност. То бива да се правят компромиси. Нали? Казват, че политиката била изкуство на възможното, т.е. предполага се, че винаги в политиката, особено в ситуация като нашата, трябва да се правят някакви компромиси. Обаче къде е границата на обезумяването? Тези политици всъщност прекрачиха тази граница на обезумяване и ще си платят. Да, обаче... Първо Христо Иванов, още повече Кирил Петков, не по-малко Асен Василев ще си платят. Кога ще си платят? Според мен е през 2024 година.
на парламентарно равнище, а в момента ще си платят, защото може съвсем да спечелят София, евентуално като подарък. Всички ще си мислят, че това е подарък за тях от Бойко Борисов, но по страната се съмнявам на друго място да спечелят. Аз прогнозирам, че за тях, с изключение на София, ще има пълен погром на местните избори. И това ще бъде, как да кажа, първата лястовичка, която ще ни каже, че ако има избори, а то вероятно няма как да няма, предсрочни парламентарни 2024, тогава те ще катастрофират. Сега в огромно количество места, където ще се надяват да спечелят, но ще загубят. Говориме за кметски и местните общински избори. Ако това стане, ако моята прогноза в числа и по география се окаже относително близка до това, което се получи, това означава, че март месец, април месец 2024 година техният резултат ще падне на едни 10%. Да не забравяме, че те тръгнаха от 24, сега са 15-17. Ако това се случи на местните избори, ще имат 10% през следващата година. 10% за тях е предизвестена смърт. Защо? Защото те се интересуват от политиката само ако са в правителството, където се правят огромните далавери и кражби. Те не могат да правят дългосрочна политика, да стоят в политиката в опозиция. От позицията, на която не може да се крадат държавни средства, да се злоупотребява чрез държавните институции. Това им е в грозния менталитет на тези хора. Така че те, когато паднат на 10-12%, това ще означава, че все едно БСП все едно е паднала на 4%. Разбирате? Тоест, вие прогнозирате избори следващата година парламентарни, заедно с европейските? Всички разумни хора това го очакват. Дали ще се случи, не знам, но това се Вие очаква. казахте март-април. Днес, между другото, Бойко Борисов заплаши, че ако на втори тур не отиде кандидата на ГЕРБ, отиде кандидата на ГЕРБ и не подкрепят десните ГЕРБ, сглобката ще се развали, макар че аз на ултиматумите на Борисов изобщо не вярвам, тъй като вече думите пред него нямат никаква стойност. Вижте, Бойко Борисов, това му е втория ден. На първия ден той прави предателството, нали? Излъчва Хикимян, всички очакваме Хикимян да загуби. На втория ден надува мускулите и каза: сега на тези ще им разкажа играта. Това всъщност е театралната сценка на Бойко Борисов. Тъй като той, нали, непрекъснато лавира, плюс-минус, плюс-минус. Вчера направи неочакваното предателство, днеска убеждава собствените си хора, че не е предател. Как може политик като Бойко Борисов да се държи по този начин? Всички вече казват, сутрин говори едно, вечер съвършено друго и думите му нямат никаква стойност. Как може при това положение в момента електорално отношение ГЕРБ винаги е на първо място? Дайте обяснение, някакъв психологически феномен ли наблюдаваме? Наблюдаваме сбъркан чип на българския избирател или просто става дума за манипулации с машините? Не, с машините са манипулирано, да не надценяваме и манипулацията. Значи аз, примерно на моите студенти, какви контролни числа им казах. На миналите парламентарни избори регистрираните гласове бяха от порядъка на 2 милиона и 700 хиляди. Според мен фалшифицираните гласове, купени, насилени с машини, са от порядъка на 400 хиляди. Разбирате ли? Това е частта на фалшивия вод. Другите 2 милиона и 300 хиляди гласа са си на живи и прави хора, които така са си решили и така са отишли да гласуват. 400 хиляди гласа са страшно много. Ами не са малко. Те на фона на 2,7 са някъде колко? 17% от всичките гласове са фалшиви. Но са 17, не са 37. 17 са, не са 67. Това искам да кажа на нашите зрители. Така че дайте да си гласуваме 3 милиона и половина, че фалшивите 400 хиляди гласа да не са 17%, да са 7%. Що за хора са гласоподавателите на Бойко Борисов? Що за хора са държавна администрация, общинска администрация? Това е елементарното обяснение, корпоративен вод. Що за хора са тези, които гласуват за този човек? Брутален, мутренски, челгарски менталитет. И това се харесва. Много хора бяха поразени. Това беше произведено в България. И много хора са поразени. Мутра, мускулеста, там с татуировки, мацката до него същата, детето му същото и така нататък. Това е един много специфичен, разпространен, масов социален менталитет. Това е особено социопатия, която беше произведена чрез чалгата, чрез цялата тази безнаказана престъпност по много линии.
за 25 години, ако не и повече, беше произведено. И тези хора, те колко са в рамките на България? Може би са 1 милион, може би са 1,5 милиона, може би са 1,7 хиляди. И от тях 670 хиляди гласуват за Бойко Борисов. Сега, това е особен граждански типаж. Типаж. Особен. Меко казано. Много особен. Научно казано особен. Той е произведен в съвременното с средствата на BTV-тата, на чалгите, на дискотеките, в които се консумира всякакъв вид психотропни вещества и наркотици, този демонстративния, порнографския секс и сексуалност демонстративна, това също е вид наркомания. И идете във всеки град и да видите в петък вечерта колко са пълни тези дискотеки и да видим хората, които влизат в тези дискотеки и след това да ги наблюдаваме как излизат от тези дискотеки. Да. Това се отглежда. И голяма част и от младите поколения, от средните поколения, за жалост и от възрастните поколения, просто им, в този смисъл, вие казахте, им е сменен чипа. Беше сменен. Не на всички българи, но на прекалено много от активните българи. 1 милион, милион и половина. Това ли е дебилизацията на професор Христов, за която говори? Да го кажем направо. Не е това, защото професор Христов преувеличава. Той говори за 80%. Аз ви казвам за милион, милион и половина. Милион и половина в рамките на активното население са колко? 20%, 25%, 30%, не са 80%. Така че на пръв поглед изглежда, че професорът Христов казва истината, той лъже, като създава една мизантропска, негативистична картина за сегашното състояние на българския народ. Само тези 25-30% са увредени. Всичките останали българи са си нормални. Само че когато дойдат избори, са и малко алтернативите. Как гласуват за ПП-тата? Ами дайте да видим една нормална партия. Да. Пак да бъде либерална, пак да бъде демократична, пак да бъде с западна ориентация, но да бъдат нормални хора. Къде е тая партия? Няма я. И хората от няма некъде отиват и гласуват за поредния Кирил Петков. Разбирате ли? Това, че гласуват за тези партии, за мен е отговорът, че все още ги няма видимите алтернативи. Опитват се, много партии се опитват, но няма нито една успяла партия като истинска алтернатива. Това е големия проблем. Докато не се появи такава партия и тя между другото има две нива на проблема. Първо да се появят лидерите и такава конструкция партийна, второ хората да ги разпознаят. Защото когато са увредени сетивата на политическата публика, може да има такива предложения, хората да не ги разпознават. Още в Библията е казано: дойдох, а вие не ме разпознахте. Да, много тъжна диагноза, но като говорим за вас, преди 2 мандата на Софийската община, вие бяхте кандидат 2015 на лявата коалиция. Какви са, според вас, гледано от вашият опит, шансовете на госпожа Григорова? Не знам, много хора сега казват: Хикимян, голям провал, ще има голям отлив на гербаджи, на потенциални избиратели на ГЕРБ към Ваня. Няма това, искам да ги разочаровам. Няма да се случи. Ваня трябва да си вземе нейните хора. Няма да има към нея някакво партийно преливане, елементарно партийно преливане от никъде. Тя трябва да си направи добра кампания и да си вземе относителния максимум. Защо според вас не се случи това обединение коалиция в София между Възраждане и БСП? Това не беше ли рецептата за сигурен успех за втори тур? Като разбира се, единият получава кметското място, другия води твърдо общинската листа. Ами аз никога не съм могъл да си представя, такива неща, нали, се говорят и в предишни ситуации за подобна коалиция, съюзяване, официално, неофициално. Но ако искаме да има ляво управление, това искам да кажа. Ама на вас кой ви каза, на хората кой им каза, че Костадин Костинов е ляв политик? Той може да се прави на националист, на патриотар и така нататък, това не значи непременно ляво. И фашистите могат да бъдат патриотични националисти. Аз в Костадин Костинов нищо ляво до този момент не съм видял. Поне като някаква устойчива, последователна политика. Това е първото. Второ, вижте, в политиката е много важна персонификацията. Лицето с неговата характерология, включително с болезнените неща в неговата характерология. Костадин Костадинов, представете ли си да бъде коалиционен партньор с някой, който някой ще има претенцията да бъде равен на него или дори повече от него?
Да. Той може да, като компромис да присламчи някога, ако онзи е казал, аз съм джудженче и ще те слушкам. Той е такъв човек. А когато имаш такъв човек, извиняйте, Корнелия Нинова би ли се съгласила? Костадинов декларира десетки пъти, че никога няма да направи коалиция. Точно така. Той в това отношение е искрен и с него коалиция няма смисъл да се прави, но все пак това беше единствения шанс да се преодолее управлението на десницата в София. Това Да, беше. но е математически шанс, а не е реален шанс. Да, за съжаление сте прав. Но когато говорим за национално отговорни приоритети, време е българската столица да бъде изтърната от лапите на тази десница, която буквално погребва София. В края на краищата ние сме в дясна епоха. Живеем в десен Европейски съюз. Лявото е смачкано навсякъде в Европа. То е маргинализирано до голяма степен. За мое съжаление го казвам, но това е факт. От тази гледна точка почти няма шанс откровенна, последователна, разпозната лява партия, формация да спечели изборите в София. Тоест, обречени сме на дясно. Но имаме алтернатива. Криминално-мутренско дясно, крадливо злоупотребяващо, криминално готово утре да влезе в затвора, при това колективно, а не само един от тях, или дясно, което спазва Конституцията, спазва приличието, уважава църквата, уважава паметниците, уважава историята. Кое е това дясно? Кое е това дясно? Няма го. Няма. Това е проблема. Значи криминалното дясно побеждава винаги по презумпция в София, така ли? От времето на Стефан Софиянски, особено втория, третия му мандат е така. Стефан Софиянски всъщност въведе тази тотална корупция, криминализация и злоупотреба. Но при него все още нещата стояха доста благоприлично. При Бойко Борисов още първия му мандат от 2 години, 2005-2007, скандали за огромни земи, които имаше тогава скандали, ако си спомняте, в София. Той тогава с много бързи темпове превърна София в едно мафиотско място и превърна столичната община в мафиотски инструмент. И Йорданка Фандъкова защо е толкова прекрасна? Защото седи в телевизията, фъфли така симпатично с нейното Р, хората я харесват и зад гърба и бандитите правят каквото си искат. Когато аз бях кандидат за кмет, използвах думата бандитите зад Йорданка Фандъкова. Но тогава много малко хора се впечатлиха от тази политическа програма. Аз спомня тези ваши думи и бях сигурен, че това ще ви помогне. Не помогна. Тогава не е било времето. Или пък аз не съм изглеждал достатъчно адекватен на ситуацията. И вижте какъв парадокс. Учителката по руски от Самоков Йорданка Фандъкова втори мандат управлява София с русофобия. Тя, учителката по руски, първи русофоб на държавата и на столицата. Как обяснявате този феномен? Живеем в ера на ренегатство, господин Енчев, ера на ренегатство. Нали, самия преход още от ноември, от декември 1989 година се направи от ренегатите във висшето ръководство на Българската комунистическа партия. И кои бяха лицата ренегатите? Номер 1, 2, 3? На първо място Петър Младенов, да го кажа него, защото сега Васил Терзиев се скланя, че е от някакъв негов роднински или такъв клан. На второ място, или те си делят първото и второто място, Андрей Луканов. За мое много голямо съжаление тогава участва в цялата тази работа и Александър Лилов, който е високо интелигентен човек, много уважаван. Написал такива 2 или 3 ли бяха големи дебели книги, които са много сериозно нещо, но компромисите. Така че нашия преход тръгна под знака, под знамената на ренегатството. И в момента имаме поредно поколение ренегати. Ето самия Васил Терзиев не е ли класически ренегат? Да се откажеш. С неговата фамилия, дядо му, майка му, баща му и той да каже много грозни думи, аз дори не искам да ги споменавам, много грозни думи за най-близките му. Минаха 2 седмици, някой му каза, че не бива така, почна да шикалкави, че не всички от онези служби са били ненормалници, че има учители хора, които са работили за благото на държавата, но това стана на 2-та седмица. Ренегат отвратителен. На мен е отвратително да го гледам това момченце. И на този фон Хикмян ви се струва по-нормален? Ох! Поне не сме го чули.
Не сме видели. Макар че и при него има ренегатство. Отказваш, загърбваш цяла новинарска кариера, репортерска и ръководителска, и изведнъж се хвърляш в политиката при човек, при партия, за която се твърди, че битви винаги стоеше зад протестите през 2020 година в лицето на репортерите, на новините. Това не е ли също ренегатство? Ама ние защо бързаме да лепиме такива етикети, примерно на една голяма телевизия? BTV винаги са работили за Бойко Борисов. Къде е по-явно, къде е по-скрито, къде е по-щадящо, къде от време на време са надували мускули, уж са срещу него, но те винаги са работили за Бойко Борисов. Хекимян като изпълнително лице в телевизия, той никога нищо не е решавал в тази телевизия, какво се говори, кой излиза на сцената и така нататък. Нищо не е зависило от него, така че връщаме се всъщност към началото на разговора. Сега той е в принципно другата позиция. Той трябва да казва на другите, без някой, поне видимо, да му диктува в слушалката. И това ще бъде голямо лично изпитание за него. Дали го може да се очудим и да видим, че го може. Може на втората седмица да видим, че е жалък в този опит и тогава ще бъде правилно първото ни така недоверие към него. Но ще видим, нека му дадем шанс. Добре го казахте, може би символа, синонима на прехода е ренегатството. Ренегатството е. Благодаря много за вашия коментар и в една дума, кой ще победи на тези местни избори в София? Ами с 70% сигурност ще победи ПП-то с техния Васил Терзиев. Предлагам да се видим веднага след местните избори в София. Благодаря за вашето гостуване, благодаря за вашето внимание, уважаеми зрители.